Здравейте, аз съм Шарух Хекси, по момента съм в Винкрафт и ще направя вино на сървъра. Искам да кажа, че той работи на версия 1.8.8 и сървърът не е прием, което значи, че е напълно безплатен и всеки от вас може да разсъка. В момента се намирам на неговия спаун, както виждате тук имате едно главно меню с абсолютно всички подсървъчета. Това е главното меню, както виждате. Survival, Bloodhunt, тук глупости, ще ви ги покажа. Това е профилът ви, името, убийствата, умиранията, счупените блокчета и поставените блокчета. Това тук не работи все още. Имаме гаджетс, от тук може да закупувате ключове, които струват 2500, с които може да отваряме ето такива съкровищни съндъци. И от тези съндъци може да ни се паднат любимци, ездачи, преобразувания, джаджи, шапки, костюми, ефекти и други простотийки. Но виждате, това ми е отключено, така че в момента мога да си ръся сняг. Така, момент сега така, като махнахме го. Тук имате музика, само че от тук трябва да цъкнете, за да си я включите. Аз в момента съм изключил музиката и няма да я чуеме. И тук имаме мини-игри, които ще ви ги покажа по време на ревюто. Та така, започваме сега с главното меню, след което ще преминем към ларповете и накрая към мини-игрите. Понеже забелязах, че доста неща от главното меню ги има на ларпа, директно ще започваме с ларповете, но искам да ви покажа какво точно има в главното меню. Има Survival, Survival PvP, Creative, Kit PvP, Minigames, Skywars, Skyblock, PvP Arena, Bloodhunt, Counter-Strike, Survival Games, Build Battle, Dramating, Factions, OP PvP и City. Първият ларп е Survival-а. Тук имаме Villager Defense натам. Това са крейтовете, с които може да си въртите ето така с тия ключове. Като волтвате, пишете наклонена черта волт, имате само един сайт. Давате, отивате, пишете с името, потвърждавате, че не сте боб и естествено натам след това ви давате тия два ключа на всеки волт. Плюс, че тук по едно време ви изписва някои неща и може да цъкате и да ви дава пари, което е много готино. Та да видим какво ще ми се падне. Мале, има много голям шанс да е нищо. Дано не е нищо. Axe Kit. Найс. Добре. Вау! Фу, братвичка. И 100 долара. Еми, найс. Така. Друго какво може да намериме тук, я да видиме. Имаме ларп шопове, да, по-нататък може да се спечели. What? Може да се спечели ранг, докато се гласува. Найс. Treasure Hunt взима се на всеки 2 дни. Уоу. Супер. Си ги взема тези неща. Ето така. Много готини нещица. Слагаме си ги, издържаме по-кул. Това тук са дефолт вотовете също, може да си закупите ключ от сайта, да. Сайта ще бъде в описанието. И тук друго май няма какво друго да показвам. След това ларпът Survival PvP, както виждате, след червената линия е PvP и продължете за мене. В този свят няма резиденс, грифването е позволено. Както виждате, нещата ми ги няма, защото е напълно отделно. Тук имате отново Treasure Chest. Пак същите неща има, като гледам. Така да взема, да взема, да взема, да взема. Тук имате безплатни неща, като факли, панталони, cobblestone lot, кул, каски, дърво, охо, дърво. Това е много готино. Тук вече имате и китовете, може си ги превюнете. Ето така. Legend, Кибер, Гот и Дец БГ. Ако каз признася. Магазина е сайта, ето така мога да го маркират от тук и да влезете директно. От тук имало и 4 легендарки, бе, найс. И както казах, PvP-то започва след това нещо, след тази червена линия, така че ето така как съм застанал сега с шипта, някой мога да ме шипне. Но дайте да се махам от тук. Следващият ларп е чест, както виждате, цъкнете на съндъка в инвентара си. Да. След това цъкнете на скровищен съндък и да, от тук може да си закупите, но аз в момента нямам достатъчно пари, така че до края на ревюто, ако съм събрал по някакъв начин достатъчно пари, ще закупя един да ви покажа. Следва ларпът крейт, който вече ви го показах, така че да се умитам от тук.
След маларпа топ ПВП вземете безплатни неща и излезте извън крепостта, за да се биете така. Ей, тук са безплатните неща. Момент, откъде се взимат? А, от тук, добре. Взимате, след това си пукате енчантите. Ей, това тук е за сворда. Така, тък, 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 тък. Ето, вече сме с фул сворче. И... продължете напред, значи от тук си извън крепостта. Найс, издържа готино. След лампите ПВП. Вау! Арената е много, много кул, плюс че е много, много голяма. Е, това е супер, вижте просто крепостта колко е голяма. Може да се биете тук доста време. Тук обаче излизането е малко трудно. Може би ще умрете, ако се опитате да излезете, защото няма как да се защитавате докато излизате. Тук имате още дупки, простоти, но арената е наистина голяма и нереално готина. Просто погледнете, много красиво. И следва ларпът с правилата, и те са, не псувайте и не обижайте, не спори с администраторите, не използвайте хакове, моднати клиенти, иначе бан, не задавайте глупави въпроси, моля, не просете за рангове и пари и т.н. Наказание мют и задължително е да се забавляваш, иначе знам къде живееш. Реклама на чужди сървъри е забранено, нали, бан. Не използвай... словосъчетението УЕ, да, това наистина е дранещо, не спамете в чат, не псувай онера, после много се депресира. И да, това са правилата, сега преминаваме нататък. След два ларпа с екипа, както виждате, това е целият екип на сървъра, който иска да се запознае с тях, да дойде просто и да разгледа кой кой е и така. След два ларпа енчантинг, както виждате, тук може и да си енчантвате, освен това имате табелки с безплатен хил, което е много кул. След два ларпа с евентите. Така, изход от евентната зала. Тук се провеждат евентите, за жалост обаче аз не знам от колко часа са, така че сега ще ви бъде лепнато просто на екрана от колко часа започват евентите. Следва ларпът Blaze XP. Тук може да идвате и да се биете с блейзовете. Само че аз като гледам, ще ми е малко трудно сега. Оф, момент. Ужас бе. Тук имате и вода. Следва ларпът Food, ето тук се качвате, скачате и имате кравички. С тая брадичка аз направо ги ланшотвам много кул. И като гледам друго... така, тук имаме, какво имаме само? Значи имаме кокошки. Имаме прасенца. Кокошки. И кравички. Следва ларпът Gel, тук не пожелавам на никой да идва, както виждате имате килия номер 1, килия номер 2, номер 3 и номер 4. Следва ларпът Free, откъдето може да си взимате тези неща, които вече ви ги показах. Следва ларпът Game Event. Така, Jump, забранено е Speed Potions, Fly, да, тук глупости. Тук имаме Лабиринт, имаме Mine и накрая е Runa. Следва ларпът с главите, както виждате имате много голям избор да си закупите която и да било глава. Но ако искате да си я закупите, трябва да винете админ и едната глава струва 2000 долара. Следва ларпа Jump, тук може да идвате и да се тренирате, защото наградите се дават само на евентите, така че хубаво, че ви е отворено, поне да може да се тренирате. И да, виждате, краят е там може би, нямам идея, но така предполагам. Следва ларпа Kit, така да се качиме, значи китове за рангове. Това са китовете, значи Kit VIP. Опа, аз без исках си го взех. Найс. Така. Ето го Kit VIP-а иначе. След това имаме Kit Ultra. Имаме Kit Mega. Kit Hyper. Както казах, ако искате да се закупите някой ранг, може да го направите от сайта. Ще го сложа в описанието, за да ви улесни максимално. Следва ларпът Kit PvP, така че ако искате да видите статистиката си, може да съкнете тук, отивате на Kit PvP, оттам може да я видите. Плюс някакви coins, тук се влизи иначе. Виждате, аз имам само един кит, така. Иначе пишеме Kit Believe, за да ливнеме. И предполагам, че от тук започва, да, от тук започва PvP-то. Арената отново е готина, такава заградена е. Хубаво, че няма кой знае колко препятствия, понеже... все пак това е Kit PvP, трябва просто да се биеме до смърт и да не бъде кой знае колко трудно, но то ще бъде трудно, понеже и с китове. И да, да се умитам от тук. Следва ларпът Nether. Да, да, знам, Nether ни е много щупен, мързи мен да го правя така. Не, защо пък да е щупен? Обикновен си хъп. И
След това веднага виждате на какво близко разстояние вече може да се строи, което го прави изключително трудно. Там виждам Bedrock, my lad. Щупен, нещупен, само мога да ви кажа, че тук оцеляването ще бъде изключително трудно. И сте във LARP-ът Creative. Тук мога да си строите, само че не знам защо на мен не ми дава да си взема парцел. Нямам никаква идея защо. Не знам, все пак това е LARP-ът Creative и тук може да се строите каквото си искате. Единствено, не знам какво става с парцелите, бе. Следва LARP-ът Minigames, както виждате имате Spliff, TNT Run, Survival Games, Counter Strike, Build Battle, Skywars, Skyblock, Block Hunt и Draw My Thing. Имате толкова много мини-игри, че освен да оцелявате, може и да се забавлявате. Следва LARP-ът Диаманти, както виждате идвате тука. Влизате ето в това линче, лък, и оттам по някакъв начин може да спечелите бързи диаманти. Може би нямам никаква идея, просто може да го пробвате. Следва LARP-ът с 5-те играчи с най-много пари в сервера. Вау, просто погледнете за какви суми става дума. Найс, браво момчета. Следва LARP-ът с XP-то, просто слизате тука долу и спаунването на молове започва. С тази брада, дето имам, просто ги кълцам с един хит и много бързо мога да кача левели. Следва LARP-ът с магазина, както виждате тук имате брон, имате фуд, имате редстоун и мисковете. Така, броните, просто тя баба, виждате мога да продавате. Тук също може да продавате на редстоуна, блоковете и аз като гледам абсолютно всичко мога да се продава, бе. Найс. Следва LARP-ът с резиденция, така... Да предположим, че това е вашата къща. Първа стъпка, маркиране на първи край на резиденцията. Втора стъпка, маркиране на втория край на резиденцията. След което правите тия простотийки, от тук може да вземете безплатна бутичка и просто правите резиденция на къща и след това никой не може да ви я чупи. След това LARP-ът PvP, от тук може да вземете някакъв кит, ако сте забрали да си вземете, след това скачате и PvP-то започва ето от тук. Както виждате, арената е чиста, просто арена за бой, слизате и се биете. Следва LARP-ът с Skyblock, ако искате кит или пари, отидете на вебсайта ни, иначе пишете наклонена черта Island. What? Какво написах аз, бе? Добре, нещо съм объркал. Оригинален, експерт или адски. Предпочитам оригинален и ето това е моят Sky Island. Следва LARP-ът с Survival игрите. Така, това са топ килърите. Е тия двама, не. Това са трима топ килъри и един с топ коинс. Иначе от тук може да влезете и това е арената, изглежда невероятно, както виждате. Честовете са малко по-надолу, което е готино, понеже ви затруднява, може да се забавите във водата и така. И както виждате, остават само още два LARP-а, City-то и Faction-а. Не знам защо обаче на Faction-а не ме пуска, така че преминаваме към City-то и сега да видим невероятния гад на сервера, така. Добре дошли в City сервера, ако искате да имате автомобил или мотор, закупете от нашия сайт, да. Сега тук градът, в който се намирате е голям, има тайни в него. В този град има метро, пазари, Икеа, пристанища, летища, глупости, така излизаме. Да, това го прочитах вече за това. Ако вече имате кола и искате да си я вземете, задържате Shift с 10, плюс 10 мотон. И така, мостъра на коли. Аз тук не виждам кола. И да, това е градът. Сега няма кой да тръзи всичките тези неща, но предполагам, че е доста голям, може да влезете и да разгледате. И да, това беше последният LARP. Надявам се сервер да ви е харесал, така може да влезете и да разсъкате. IP-то ще бъде в описанието, освен това и уебсайтът. И Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!